В канала ми аз съм Любо и днес ще правим едно по-така различно видео, тия, които си ги правя обикновено. Като първото е, че ще анбоксваме нещата ми от Тему. Те са малки, ето пик. Ще започнем. Дай с микрофоните. Така, хора, поръчах си микрофони от Тему. И нали, чакайте да ги наместя. И нали, нищо лошо. Ето, обикновено се отворим. И нали, няма нищо лошо. Ще ги купих. Даже не знам колко от тях ще работят. Те са да ги вкуси. Айде! Ей, чакайте да не изпаднат. Добре. И книжката. Не, мой не потреба. Така, аз не съм взел много, нали, пликът изглежда голям. Само, че аз съм си взел 1, 2, 3, 4, 5 артикула. Не са нито скъпи, нито ефтини, нали. Сравнително, че мама ги плаща. Все пък аз съм 14. Върхът от мене. Така, да ви напомня, абонирайте за канала. Напълно безплатно е. Не ви задължава нищо. Добре. За сега ще го оставим настрани. Ще е много интересно как работят. Ще ги оставим настрани. Нещо интересно. Да, вие виждате какво е. Тио, пътня. Привет. Така, хора, тъй като аз имам проблем с кръста, това е такъв план с ток. И, нали, цъкащото, тъй като се зареди, разбира се. Ето се зареди. Цъкаш си го тук, слагаш си го така. Тук те ръцете. Ето тук ръцете. Цак. И нали, като се изгърбиш така. И то изправи се. И всъщност да. Искам да я напомня точно в този момент, докато взимам другото нещо. Абонирайте за канала. С камбанката е напълно безплатно. Аз го връзва всека, че няма се отвъря. Айде. Това е да се закача телефончето. И това. Това е нещо като статив. Аз си поръчвам, това беше удобно, не помня. Ето така закрепи. Как се сложа? Отвърта ли се, не се ли отвърта? Така ми ще отвърта. Цак. Завъртяхме. Сега да вземем телефона. Турим детекате. Но телефон е сравнително голям. Хоп.
аз имам друг щатив, в момента съм ви закрепил хора. Вас, да, вас, точно. О, бе, искам да вземе други артикул. Мамка му падна. Да, това е новия артикул. Не това, в мислите. Това. Тъй като аз имам рибки, някой друг епизод ще ги покажа. Това се сглоба така. Те явно сипваш храната. Но представя малка дупчица, като е минит. Няма да се намери нищо, нали? Погледнете, но пръстът ми едва влиза. Да, къде е? Пръстът ми едва влизам. И това е 5 грама бира. Да, не е такова за правилно пиратки, бе. Да. И последното от всички това. Аз кажете, какво папа, бе, лобак? Ами, и аз не знам. Вече знам. Така, това е с щипка се зафаща за телефона тук, на камерата баш. И то ви дава зум. А това са главите явно. Това е капачето, да завиеш това. Има и по-малък зум, и по-голям. Купиш тук какви китайски иероглифи. О, има и така си го прибереш. Добре. Имам колко зума това. 180 градуса. Това буклук. Не, ще ги потруша. Шест на 7, я? Така лекичко да го сложим. Има нещо разлики. И да имате от без да го закачам това, че го закача трябва да си има цел видео. Ясно. Съм достатъчно зум. Трябва да намеря нещо по-голямо. За тия. Но видяхме, че работят. Това е много важно. Важно да работят. Все колко услуга ще ми свършат, това е друг въпрос. Кек. И така, време микрофоните. Стръсваме така. Чакайте как мога и на места. Добре. Работи. Не знам дали работи, сега ще го пътвам телефона. Собачка. Еми хора, не знам как се чувам. Сигурно се чувам добре. Сега ще се разберем. Сега ще разберем. Сега ще изключа това видео второто. Ще го пусна. Еми хора, микрофоните бачкат идеално. Бачка. Вече е на тенската ми. Аз взех два, защото по-натам в епизодите може да видите гости. Искам и те да са оборудване, не са любак.
аз. Само не знам кога ще му свършим това батерията. Така че сега като свърши видеото, го включвам да се зарежда. Иначе микрофоните са много яки, бачкат идеално. Напълно да им се доверите на тему. А това и това бачка! Ма трябва да го пробвам. Някой видео ще ме видите. Ако чуете странни звуци, да знаете от... Това е. Еми хора, надявам се видео да е харесал. Абонирайте за канала. Напълно безплатно е. Безплатно. Безплатно. Наистина. Всичко е безплатно. Как не мога да разберете? Безплатно да гледаш мен. Верно, не съм много красив, но все пак абонирай се. Безплатно е. Айде.